Добро утро! Часът е 7:30, денят е неделя, 11 май, а ние сме на картинг пистата в Хасково, където предстои най-трудното и тежко състезание от този уикенд, а именно 8 часа за издържливост, което е част от втория състезателен уикенд от календара на Картинг Ивент в България. От продукцията предния път ми направиха забележка, че не съм представил моя колега, затова сега ви го представям. Здравейте, аз съм Симеон Михалев, рейс инженер в отбора Съкъра Джуниор. Както казах, сме на пистата в Хасково, дълъг уикенд, предстои най-трудното състезание от този уикенд, именно 8 часа, което ще се проведе днес, но в предните 2 дни съответно имаше всеки един от дните по едно по-малко състезание, в петък 3 часа, в събота 4. Като 2 дни успяхме с отбора на Съкъра Джуниор 2 да се качиме на подиума и се надяваме днес да завършим подобаващо този дълъг и труден уикенд с най-трудното състезание, което предстои 8 часа, отново го казвам, като това състезание за нас изобщо целият уикенд за нас е така доста емоционален и важен, тъй като едно от децата в нашия отбор, именно Марко Георгиев, това е последното му състезание с нас, тъй като следващата седмица той ще стане на 18 години, а нашият отбор е детски и това означава, че той ще напусне нашия отбор. Най-вероятно ще продължи да се състезава вече с други отбори, но за нас е много специален момент, тъй като е започнал с нас, израснал е с нас изобщо в картинг развитието си и за това предполагам, че успява така да, може би, да надскочи себе си в предните 2 състезания, заедно с съотборникът му Димо Бусаров. Са двамата, които успяха да стигнат до подиум и 3-то място в петък на 3 часа, в събота на 4 часа 2-ро място. Да видим дали днес ще успеем да стигнем и до победата в категория Gold. Завърши квалификацията. Много сме доволни и щастливи и от днешната квалификация, както и в предните 2 дни. Junior 2 продължава да впечатлява с представянето си, особено Марко, за когото това е последен състезателен уикенд с нашия отбор. Втора позиция в генералното класиране и първа в Gold за отбора на Junior 2, в който участват той и Димо Бусаров, които спечелиха подиуми в предните 2 дни, на 3-часовото състезание в петък 3-то място и на 4-часовото вчера в събота 2-ро място. Само половин десета изостават от най-бързите в квалификацията, които са от категория Pro. Другият отбор, който менажирам аз по време на този уикенд, е Junior 1, Съкъра Junior 1, които са на 12-та позиция в генералното класиране. Това е 6-та позиция в категория Gold. Много сериозна конкуренция в категория Gold. Днес ще е изключително трудно. 3,5 изоставане за Junior 1 от победителя в квалификацията и 3 на практика Junior 1 са по-бавни от Junior 2. Генерално обаче и 4-те ни отбора днес се представят много добре в квалификацията. Junior 3 и 4 също са в доста челни позиции. За тях ще ви разкаже Михалев след малко. До момента всичко изглежда много добре. Много така с положителна настройка и енергия започва този дълъг ден. Времето днес вече е окей, не се очакват никакви превалявания.
Така че след малко предстои вече да започне състезанието и да се надяваме, че всичко ще бъде наред. Състезанието е дълго, 8 часа, така че няма да се отпускаме до кариерния флаг. Квалификацията на Junior 3-4 мина супер, спрямо очакванията ми, даже малко ги надмина, тъй като така по-неопитните, така да ги наречем, или по-новите деца се справиха отлично. Имаме 4-та позиция в нашия клас, което е отлично постижение спрямо вчера. Много надградихме и се радвам, надявам се състезанието да продължи по същия начин. Здравейте! Квалификацията мина. Неделната квалификация за 8-часовото състезание. Ние отново сме в челната тройка. Тук с мен моя съотборник Марко Георгиев. Той ще ни разкаже какво го доведе към второто място от всички 60 и повече отбора. Марко? Квалификацията в началото не беше лесна. Много ниски градуси, много се хлъзгаше пистата, гумите не бяха загряли. Но накрая успях да ги загрея до оптимална температура, да хвана малко въздушна струя отпред, от картинга отпред и да направя добро време накрая. Какво мислиш? Днес има ли шанс да спечелим в год? Онзи ден имахме, вчера имахме и днес имаме. Да. Добре, благодаря ти, Марко. Айде, късмет днеска на старта. Криси, как преминаха първите стинтове за теб? Първите стинтове бяха много добри, бяхме в много добра позиция, 15-то място като изцяло. Доста дълго време държахме второ място в Силвър и според мен това състезание ще мине много по-добре от минало. Трудно ли ти беше с масовия старт или ти вече си свикнала с многото картинги около теб? Ами, вече е малко по-лесно, отколкото миналите пъти. Пак е трудно очевидно, но беше по-лесно, отколкото очаквах. Стартираха 8-те часа на Хасково. Ти имаше възможността да участваш в масовия старт и как мина той за теб и като цяло първенство? Ами, приемливо. Изгубихме няколко позиции. Стартирахме 12-ти. Малко по-назад се оказахме, понеже първите завои винаги са много предизвикателни, много блъскане, много бутане. По-нататък се качихме малко нагоре, но приемливо, да кажем. Какво очакваш за следващите стартове, кое ще бъде най-голямото предизвикателство? Ами, надявам се да не се правят грешки и да внимаваме с преминаването на по-бавния трафик, за да не губиме излишно време. Как беше емоцията от старта, толкова много картинги наведнъж? Ти е стартирал от втора позиция, което е безпредметно постижение, но как се развива първия старт? Ами, беше много притеснително на старта. Дали ще успея да направя добър старт и да не попадам в ненужни битки, но накрая успях. Поддържах добро темпо
Накрая загубих няколко позиции, като трябваше да изпреварваме по-бавните картове, които настигахме, но реално беше доста добре. Успяхме да държим разстоянието между картинга, който е пред нас в класацията, много малка, така че за сега всичко върви добре. Виж са най-големите предизвикателства за следващите спринтове. Времето днес е доста по-добре. Естествено, какъв картинг ще се падне. Ако е лош картинга, ще губим много време. Също така трябва да внимаваме с боксовете и с наказанията. Да сме по-внимателни при изпреварванията, да не получаваме наказания, да не губим време, защото всяка секунда е важна, както разбрахме последните две състезания. И реално това ще. Денис, близо 2 часа след началото на състезанието, 8 часа на Хасково, как преминаха те за теб? За мен минаха сравнително добре, паднаха се добри картове. Сега последния стинт пак беше доста добре, малко по-бавен от предния, обаче беше доста добре положението. Нямаше много бутане, нямаше много забавяне излишно, боксовете малко имахме проблем, защото имаше много трафик в него, но пак не сме загубили много, примерно половина една секунда да сме загубили максимум. Какво очакваш от следващите часове и каква ще бъде тактиката? От следващите часове очаквам да се справим доста по-добре. Надявам се днес да вземем подиум и ако може да ни се падат само добри картове. Димо, как мина поредния стинт за теб близо 2 часа след старта? Стинта беше добре. Аз карах двоен стинт, като сме в по-висшата категория Gold, имаме право на 2 стинта подред за един пилот. Аз точно това направих. Първият стинт картинга имаше технически проблем, не беше толкова стабилен, когато качвах бордюрите, при което се получаха големи вибрации и картинга беше доста нестабилен в завоите, което не ми позволяваше да карам толкова бързо, колкото исках. Втория стинт се падна до доста добър картинг, с добра скорост направите, доста балансиран в завоите и това ми помогна да настигна Junior 1, където караше Денис Тодоров и BTW Racing, с които се бориме за победата днес. И изпреварих ги благодарение на някои съвети, които получих от Искрен също. Така че сега мисля, че сме първи в Gold за момента и дано да имаме круизто пилан днеска. Почти 2 часа от началото на състезанието. За момента се развива доста добре за нас. На първа и трета позиция сме в категория Gold, като до преди няколко минути се движихме заедно първите 3 отбора в тази категория. Като на трета позиция беше Junior 2, който обаче в момента е изключително бърз. Първо разменихме позициите на Junior 1 и 2, след което Димо, който кара в момента за Junior 2, успя да изпревари и водача в Gold. Пак казвам, тримата до преди няколко минути караха в пакет, плътно един за друг, след близо 2 часа каране. Много трудно, но все пак Димо успя да изпревари конкурентът ни от отбора на BTW Racing и започна да се откъсва пред него вече на над секунда и 6 десети. Денис Тодоров кара в момента за отбора на Junior 1. Предният му стинт беше много бърз и успя да застигне на отбора на Junior 2, но сега е малко по-бавен. Държи се на около половин до 1 секунда, варира разликата между него и втория в Gold BTW Racing. Смятам, че това са трите отбора поне за първите 2 часа, които се борят изобщо не само за победата и за разпределението на цялата стълбичка. Но да видим, състезанието е много дълго, има още 6 часа и абсолютно всичко може да се обърка. Да се надяваме, че нещата ще продължат така, защото състезанието е изключително интересно, много голяма конкуренция и ако така продължаваме и следващите 6 часа, просто наистина ще е жестоко и голям кеф. Първите 2 часа преминаха както се надявах, за щастие.
В квалификацията имахме много добри позиции, надявах се да ги задържим. Точно така стана, даже Junior 4 беше изключително бърза в първия стинт, а за Junior 3 Кристия Тодорова караше просто феноменално, имайки предвид опита й. И се надявам така да продължаваме дори до края, не само до обръщането на посоката, което е средата на състезанието. Надминават очакванията ми и двата отбора, така че се надявам така да продължим. Мити, имаше удоволствието да бъдеш зад волана, когато се смени посоката. Как премина всичко за теб? Сменяването на посоката винаги е много трудно. Винаги е меле и винаги там някой се обръща и застава в класацията. Но аз се справих и моите съотборници да не се завъртаме и да отидем по-напред в класацията. Как беше този стинт за теб? Доволен ли си от карането си? Доволен съм, но картинга ми много не вървеше направите и затова губихме секунди. Как се променят сега условията на писта, след като трябва да я карате наобратно? Условията на пистата, особено когато е топло, писта става много по-бавна и винаги писта става по-бавна, когато е на обратна посока, защото тя е по-измаряща и много тресе. Добре, успех! Марко, доста дълъг стинт направи, имаш възможността да обърнеш и посоката. Как мина последните минути за теб? Мина добре, само където на рестарта не завъртяха леко. Загубихме доста позиции. Това решихме да сменим картинга, но този стинт беше добре, наваксах и сега ще се борим за победа. Времето вече е доста топло. Как оказва това влияние на пилотирането и на състоянието на пистата? Със сигурност е по-изморително, гумите прегряват по-лесно. Ръцете доста ми се сванаха да държа волана, но и преди сме карали на такава температура и сме свикнали. Добре, успех! Около час и 40 минути преди финала на 8-часовото състезание. Junior 1 и 2, първа и втора позиция в Gold. Имаше така много интересна конкуренция с отбора на BTW Racing, но те допуснаха една грешка някъде, може би, малко преди обръщането на посоката, около 4 часа и половина преди края. Именно излязоха от бокса без табелата с техния номер. На тази табела всъщност е разположен и транспондера, който отчита времената за всяка обиколка. И всъщност, когато някой пилот излезе от бокса без такава табела върху картинга, всъщност системата го засича, че той все още седи в бокса, въпреки че той кара по пистата и това на практика е загубено време за отбора, което никой не му го възстановява, тъй като това е изцяло грешка на пилота и отбора. На нас също ни се е случвало преди. За момента да се надяваме, че и до края няма да ни се случи, тъй като имаме още доста боксове да направим с двата отбора. Но по този начин, заради тази грешка на BTW Racing, всъщност те отпаднаха от битката за победата, дори най-вероятно и за подиума, тъй като автоматично натрупаха загуба от близо 3 обиколки спрямо нас. И в момента сме първи и втори, като единствено отбора на Ехо Сиера е близо до нас. Но поне по моите изчисления към този момент сме и с двата отбора сме пред тях. Естествено, в оставащите час и 40 минути до края е възможно всичко да се промени. Но да видим, вървиме към първа победа в категория Gold и на всичкото отгоре може би дори ще бъде двойна. Положението е доста добре, оправдават ми се очакванията, за което съм много доволен.
Децата дават всичко от себе си и от двата отбора. Мисля, че ако продължаваме в същия дух, може да се качим на стълбичката и с двата отбора. Получихме 2 наказания за по 10 секунди от Junior 4 заради опасно каране, но мисля, че ще можем да се справим дори и с тях, да се качим на стълбичката. That's how you finesse. We come for they necks. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. When they at they best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Bought a watch with the stones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way that we moving. Hop out the Sprinter and shoot us a movie. We pull up to Paxton and get us some jewelry. Rocking the newest, but that shit ain't new to me. Watch how I do it, you think that it's two of me. They just be fluffing and that shit is foolery. Coolin', but that shit ain't cool to me. I'm as hot as it gets. Двойна победа в Gold. Изобщо първа победа в историята на нашия отбор в тази категория, която е средната в тези състезания. И тя е и двойна победа. Junior 2 са на първо място, Junior 1 на второ. Разлика от 30 секунди на финала между двата отбора, т.е. след 8 часа състезание, разлика от 30 секунди на финала. Junior 2 караха Димо Бусаров и Марко Георгиев през 3 дни, целия уикенд, като в петък започнаха на 3-часовото с 3-та позиция в Gold, в събота 2-та позиция в Gold на 4-часовото и в неделя най-тежкото, най-дългото, най-голямото състезание, най-трудното, 8 часа, завършихме с победа, като наистина всеки следващ ден те бяха по-добри и по-добри и с по-малко изчистваха леките грешки, които допускаха съответно в предните състезания. Junior 1, Камен Иванов и Денис Тодоров, втора позиция за тях днес. Пак казвам, на 30 секунди зад победителите. Казахме по-рано и във видеото, че това е последния уикенд с нас за Марко Георгиев. Той напуска отборът ни, тъй като става на 18 години. Нашият отбор е детски, съответно той вече няма да е дете. И се радвам, че именно по този начин така ще отпразнуваме неговото напускане, сбогуването с него, с победа, първа победа в нашата история за Кара Junior в категория Gold. И то двойна победа. Категория Gold! Трета позиция, Еко Сиера! Втора позиция, Кара Junior 1! И победители категория Gold Кара Junior 2. Момчета и момичета, извинявам се, усмивки. Дай са мене за здравите. Момчета завърши 8 часа на Хасково, състезанието за издържливост, организирано от картинг евент в България. Вие спечелихте надпреварата категория Gold, за първи път отбор на СКР Junior печели в тази категория. Как премина състезанието за вас? Беше много трудно, с много обрати. Не се знаеше кой Junior ще излезне отпред.
Имаше даже един страшен момент, в който ни завъртяха горе-долу и мислех, че дотам е с победата. Но в крайна сметка успяхме да добутаме обратно първото място на подиума. Димо, ти в предното състезание спечели в категория Silver, сега още от първото си участие в категория Gold. Доволен ли си от постижението? Естествено, как да не съм доволен. Това е огромен прогрес спрямо миналото състезание. Тогава спечелихме в категория Silver. Ние знаехме, че сме по-бързи от останалите участници. Просто трябваше да го докажем, докато тук в категория Gold нещата са тотално различни. Конкуренцията е на доста по-голямо ниво. С нощи на нашата отборна вечеря ни казаха, че ако искаме днес да се състезаваме в категория Gold и да сме сигурни, че ще спечелиме, хубаво да си помислим, понеже една малка грешка може да ни прати извън подиума. Но днес, за наше щастие, всичко премина гладко, нямахме грешки. Ето този тук до мене се справи отлично, както и аз. Боксовете ни не бяха забележителни, но поне нямахме инциденти и грешки, които да ни костват наказание, т.е. загуба на позиции. След като сте толкова добри на пистата, означава ли, че прекарвате по-малко време в училище? Как е успеха в школата? Определено не спим по пистите. Поне за моя успех мога да кажа, аз уча в езикова гимназия, там нямаме практикуми, нали, такива предмети, но изучавам всичките до момента, химия, биология, физика и моят успех е 5,93. Аз се старая в училище, естествено, нали, никога не съм го пренебрегвал заради картинга, но да, определено полагам старание на двете места. Марко, как е при теб? Моят успех е около 5,20, не е най-доброто, но пак е добре. Момчета, завърши и за вас 8 часа на Хасково. Ваш първи подиум в категория Gold. Как премина над преварата за вас? Беше доста трудно, доста по-сложно беше от 4 часа. Доста по-голяма нужда за издръжливост. Двойно по-дълго, сменяхме посоките. Този път нямаше дъжд, но все пак не беше лесно. За теб? За мен беше доста по-интересно, доста по-натоварващо, доста по-различно от другите състезания, защото това ми е първо състезание в Gold. Доста по-голяма е конкуренцията, нямаш право да правиш никакви грешки. Или ако има такива, трябва да са минимални, цинтовете ти трябва да са много добри. Картовете също имат доста по-голямо значение, докато Silver повечето хора са доста нови и затова е доста по-лесно. Добре, и за вас да ви попитам колко голямо значение има училището за това да постигате толкова добри резултати на пистата? Важно е, това е едно от условията на родителите ми. Не съм си оставил училището на заден план, за да карам. Справям се сравнително добре. Този срок завърших с 5,50 и да. При мен също това е едно от условията. Ако не съм добър в училище, няма да карам картинг, тъй че трябва да уча. Първият срок го завърших с 5,30 и гледам да уча, да не губя материал, да може да се получават нещата и там и тук. Добре. Сега, Марко. Тихо само малко, ако може. Марко, това ти беше последното състезание. Искаме много да ти благодарим, че беше част от нашия отбор. За съжаление, твърде кратък беше твоя престой при нас, тъй като но все пак беше запомня се, защото още в първото състезание спечели победа в Silver на 8 часа в Кюстендил. Сега на последното ти пък спечелиш победа в Gold, първа победа за нашия отбор в Gold, отново на 8 часа. Приготвили сме един подарък. Добре. Не ще тук. Да? Това е от всички от целия отбор. Тук имаме и и ти благодарим, че беше част от нашия отбор. И аз благодаря. И още нещо има. Така. Не знам как ще държиш всичко, ето е топката. Така е добре, така е добре. Марко, още веднъж искам да изкажа своята благодарност за това, че ти беше част от нашия отбор. Надявам се да се чувствал добре, докато беше при нас. Лично аз съм много щастлив, че ти беше част от нашето семейство.
Както казах и по-рано, твоето присъствие и участие в нашия отбор започна с победа. Още в първото ти състезание на 8 часа в Кюстендил и завърши отново с победа, отново на 8 часа. Този път обаче в категория Gold, която е първа победа за нашия отбор. Надявам се тази първа победа с теб в категория Gold да е само началото на много други бъдещи победи за нашия отбор в тази средна категория. И се надявам от тук нататък ти да можеш да продължиш да се състезаваш в тези състезания. Знам, че страшно много ти харесват и ги обичаш. Марко, записвам това видео, за да мога да ти кажа едно огромно благодаря за това, че ти беше част от нашия отбор София Картинг Ринг Junior, за това, че ти беше мой съотборник в последните сезони и половина, за това, че аз постигнах всичките си големи успехи в категория Gold, когато ти си бил мой съотборник, плюс историческата победа за София Картинг Ринг Junior, която постигнахме с теб вчера в Хасково. Ти винаги си бил много концентриран, много ударен, изключително бърз, никога не си се отказвал, дори и състезанието да не се развива по начина, по който ние искаме. Ние това наистина много оценяваме. Всеки уикенд, на който отиваме, ти винаги си бил максимално подготвен, винаги показваш темпо още в тренировките, което ни дава огромни надежди за състезанието и много често се отплаща. Завършили сме на подиума миналата година, почти всяко състезание, с изключение на Враца. Тази година състезанието в Хасково. И искам да ти пожелая много късмет в бъдещето за твоята кариера, да ти пожелая да си намериш нов отбор, там където да бъдеш искан, там където да можеш да показваш отново твоите способности и да имаме доста добри моменти отново на пистата и извън пистата, както имахме и преди. Така че отново благодаря, Марко. Марко, винаги ми е било приятно и забавно с тебе. Въпреки че не сме на една възраст, това никога не ни е било проблем. Винаги сме се забавлявали и сме карали. Вече караме от доста време. Харесва ми колко си бърз и се надявам това, че вече няма да караш заедно с нас, да не те накара да спреш с картинга. Надявам се да се виждаме по състезания и да се засичаме. Благодаря ти, Марко, че беше част от СКР Junior. Не можахме да караме на много състезания заедно, но това, което установих от времето, което сме прекарали, е, че си много възпитано и интелигентно момче и се надявам да се виждаме на пистата на следващите състезания, които предстоят. Пожелавам ти успех и всичко най-хубаво. Марко влезе в отбора на 16 години и на първото му състезание ние бихме в Силвър в първо место. Това беше 27 август 2023 година на Кюстендил и тогава той караше много бързо като за първо състезание и много бързо се адаптира към средата на отбора. Запозна се с всеки, искаше да си говори с всеки и за това стана толкова бързо, защото се учиш от грешките на другите, от самите неговите грешки. Още Марко, като влезе в отбора, веднага като го видях, се запознах с него, защото той ми беше единствения съотборник на това състезание. И аз бях много благодарен тогава, че той влезе в отбора, защото нямахме много нови деца и той беше един от новите. Здравей, Марко, това видео го правя поради последното състезание с нас. Искам да кажа, че за краткият истин при Искрен в този отбор за мен е много очудващо как си успя да постигнеш толкова успехи. Това за мен трябва да си супер пилче за дебют ти да вземеш подиум на първо място. Искам ти благодаря за това, че на състезанието във Враца, когато бяхме съотборници, ти избра да бъдем в Силвър, ти се съгласи с мен, защото много уважих това, защото много исках да вземе първия си подиум, исках да си го взема, но заради наказанието не успяхме, но много ти благодаря, че избра Силвър и даде всичко от себе си. Също така ти пожелавам всичко най-добро и си намериш скоро отбори да се състезаваш отново.
Пожелавам ти всичко най-хубаво от тук нататък и още веднъж ще кажа, че наистина много се радвам, че беше част от нашия отбор. Всички останали деца знам, че много те харесват и също са доволни, че беше техен съотборник и имаха възможността да карат заедно с теб.